Peki ne gibi yapalım? Ataka, eto da Simon'un baba yeçata, kevi. Bravo, babu Simogi. Ipilin tutuk. Da, ipilin tutuk Simon babo. Давай, баба. А, браво, готово, снимах го. Айде. Снимах го. Чакай, баба. Ко баба, мама? Киви. Кво искаш, баба? Тати. Чукай се, стачи. А ти да го зарисвай. Дръжи ги два, бабо ни му давай, ще ги изпусни, помагай му. Тати, чукай се, син, чукай се да се. Инди, тати, айде се чукни с теб едно и че. Чукай се, стачи. Тук пилинци ли? Колко? Айде. Айде се чукаме. Чукай се. Инди, тати. Дядо Маню вика, защото първо го бих. Вика, това не е. Това не е истинско и чайника, това е изкуството. Инди, чукай, тати. А, щупи ми яйцето. Инди, щупи ми яйцето. Бял вълк. Бял вълк, ти вика, си взема изкуството ми. Ти вика, си взема изкуството ми. Инди, браво. Браво, тати. Не ми стигнаха всички ти, бабе. Кое, мама? Лепинка, вика, няма лъжи. Аз имах къща, мама, ще изкуството. Е, няма нещо. Е, сега ще правя салатата. Чакай да отворим тука. Да, отвори да влиза топъл въздух. Пилицата ли, мама? Бе, пилици ви статкото. Оле, бабо, много хубави яйца ти направила. Постарава. Хубави са ми, как? Ето, много хубави. Сега ще направя салатата, сядаме. Има всичко, има всичко, не дей бързе. Не дей бързе. Аз направих много хубава дроб сърма. Опека са това. Бабо ни бързе. Хубаво. Ще водим после на разходка. Ма как няма да излезем? Ще ни някъде запалим. Ти така им се нямаш също тук. Гого да си спи като иска. Той е болен на запит, че не. Той е болен. Иди, пилинцата гледа. Той е Садор, пилинцата. Иди, пук, пук, пук. Така да ги поля. Тати, иди. Чукай се, стават с батко, ето с батко. Е така. Давай с батко. С бати, с бати. Иди, с бати, тати. Ти ти боле. О, бавно, бавно, какво правих ти, бавно? Да ни, само я чето чукай, да ни подаваш по чето. Значи нещо, лимбичката нещо. Същата лимбичка като моята има. Да, ама нали е твой момченчка. Но на теб няма. Тати. Дай ги да чукам. Нали на теб няма. Няма на кой да мяш. Кажи, там не е, не е там, не отивай. Кеви, бялбок, малко лял. Чакай, чакай да ги дадем да е на баба, те са чупени вече, край. Тихо. Чупени са вече. Може ли да зачукнем? Може, айди тати с теб двамата. Мами! Аз съм болен. Дръж е така. Дръж така, види. Няма. Снимай на. Ето мами на снима. Видим клипи. Да. А! Браво, Кери. Бати дворец, браво! Тати! Всяка обърни се мами да ме снима ден, към мами. А? Да. Тати борец, кой би сега? Тати ли борец? Че е здраво. Или Кеви зле на борец? Готово. Тати, тати. Тати, браво. Тати. Те са чупени, мама, да ги дам на баба да се салатка. Да го дам на баба. Дай, дай на баба. Носи го на баба. Инди, тати. Да. Инди, какво направи, бе? Да. Щупи яйцето ли? Да. Щупи яйцето на земята? Да. Няма нищо, няма нищо. Това е на баба двора вънка. Инди, инди. Не. Тати, мяу-мяу ли има? Тати, мяу-мяу ли има, инди? Да. Мяу-мяу. Да.